Това стана вайрал и онова стана вайрал. Айде днес да ви покажа вайрал бюти продукти. В целия TikTok постоянно се говори за ето тези продукти и честно казано, they are worth the hype. Харесвам много от продуктите, като например ето този стик хайлайтер от L'Oreal. Lumi Le Glace се казва. В момента имам пудра и пак го нанася. Божествен, топи се. И не размества моя фондютен. Още откакто е излязъл на пазара, не знам колко години минаха, говоря много за цялата серия на LSF, която е с ламиниращата грижа за коса. Много си я харесвам. Този сетинг спрей също според мен няма аналог, така че да, заслужава си всичките хайпове и това, че е вайрал. Най-доброто лепило за вежди. Lip Ivy. Спиралата на Maybelline Sky High абсолютно си заслужава целия хайп, защото ето как изглеждат миглите ми без и ето как изглеждат с. Това, ако не е перфектната спирала, не знам кое. Всички бюти продукти, които изписвам на екрана, ще бъдат налични в онлайн магазина на Lily с отстъпка до 33%. Офертата е валидна от 1 до 30 април и включва специален подарък при покупка.